Много добро представяне за шахматистите от шахматен клуб Етър на държавните първенства за юноши и девойки от 12 до 20 години отчете треньорката по шах Светла Йорданова. 6 медала, от които 3 титли, един сребърен медал и 2 бронзови. Преди това бяха и първенствата до 8 и 10 години, там също имаме един бронзов медал и много класирания в шестицата. Така че сме доста доволни от успехите. Да, на какво се дължи това? Представени много добро. Винаги така сте се класирали, винаги сте били в топ 3. Ами, мисля, че се дължи преди всичко на много труд на децата. През цялата година работим и се подготвяме за тези състезания. Пандемията, бих казала, на нас не се отрази доста успешно, т.е. ние използвахме това време за подготовка. Така че да, не е нарушила тренировъчния, ако така да го нарека, процес. Просто засилихме тренировките онлайн и мисля, че това им се отрази успешно. Децата бяха силно мотивирани да дадат най-доброто от себе си и се радвам, че успяхме да го покажем. Предстоят открити турнири в Тетевен и Варна, допълни Светла Йорданова, след което са държавните състезания. В клуба тренират деца от 5 до 16 години, разделени на групи. Една от тях е шампионката на класически шах и блиц Стефани Бижева на 12 години, за която шаха и помага да мисли логично и да развива въображението си. Моята госпожа ме подготвяше за всеки кръг и преди състезанието отделяше много време за мен и съм и много благодарна за това. Мартин Кънчев е втори в дисциплината ускорен класически шах на държавното за юноши и девойки. Занимавам се с шах от 6 годишна възраст. Шахът развива мисленето, въображението. Кой те запали по шаха? Помниш ли? Мисля, че е баща ми, но да, не мога да се... Да. Добре. За какво мечтаеш в шаха? Какви са амбициите? Какви постижения искаш да имаш? Амбициите са ми следващата година да стана на първо място и защо скоро ще имаме държавно отборно първенство и там да станем на първо място. От 8 години в клуба тренира Стилиан Ангелов, който се класирал на второ място в дисциплината класически шах. Ими очакванията са ми поне да стана шампион, да кажем, до година. Но когато иде... Пък последващ ще ти и световен. Що не? Трудно ще бъде, ама да.